Какво искаш това? Ате, ще светя. Гадино. Гадино смотана. Махни се от тук. Добре, не може да си прекуси улицата ли сега? Преди да започнем този епизод на Hello Neighbor, искам да ви благодаря за невероятния фидбак от първия епизод. Окей, а сега дай ми господа, отново се намираме в Hello Neighbor и тук вътре на нашия гаден смотан съсед. Той гаден чичак се разхожда. О, не бе, къде се засилил? Вижте какъв гадняриям съсед просто. Още не съм се доближил. И то се изкача през прозореца. И, ей, шибаняк такъв. Знаеш какво ми казаха моите хора? Що това е моята къща и ти си ми я взел. И си ми блъснал колата в оградата. Вярно ли е? Ах, твоята кожичка. И че някой да хвърля ся по него. Знаеш как ще метна съседите щайгата с оградата? Освен това, много от вас ми казаха да се разходя малко из задния двор. И защо из дворовете? Защото може да открия доста интересни и полезни неща. Но нека малко да се поразходим из нашия двор и да видим за какво иде реч. Аз честно казвам не виждам нищо в моя двор, честно казано. Това обаче падна нещо. Свикнах да натискам контрол покрай Minecraft, сега трети сезон на пакта. И сега си очакам така, че ще зумна. Чакам, че ще зумне, обаче не. Става. О, тук има нещо ново. Hold shift to run. Добре, мога да се чарне от този диван ли какво става тук? Очевидно няма нищо в нашия двор. Има и тази мистериозна стачка горе, която не знам как да стигна, но нека се опитам всъщност да влезем там. Не съм гледал дали играта има нови апдейти и какво ли още не. Но нека видим за какво става просто тук. Явно ми трябва някакъв ключ. Или оня козия крак. Предполагам, че ми трябва козия крак, защото с бутоните не става абсолютно нищо. Не знам какво си... А? Секунда, чуй нещо да изчатка. Нещо изчатка. Как да влязам, момче? Добре, съдейки по това нещо от среща, бих казал, че тази къща не е завършена. Така че поне тази стая не е завършена, но... Нека да отидем на гости на нашия съсед, това че е много сник така. Първо да мина и тук от лявата му страна на двора. Окей, явно не мога. Очевидно не мога. Но тук има доста интересни работи. Предния епизод, точно преди да ми крашне играта, се спряхме не това нещо. И някои от вас ми казаха, че има асансьор някъде. Това ли да е асансьора? Честно казвам, не ми се вярва, но нека видим дали това не е асансьора и ще направим малко и така. Добре. Така. Не знам защо мятам тези кутии при условие, че просто е очевидно, че не мога да сляза тук. Обаче, как да се кача тук наистина? Сега не мога да разбера тока ли му спрях или какво стана. Явно съм му спрял тока. Кое да е за асансьор? О, това е... Знаете ли какво? Това е за асансьора. Тук пиши open. Не, глупости. Това не е за асансьора, това е за онова нещо, ето там. Нека разгледаме. Между другото, тази барака не я бях видял в първия епизод. Това е нещо ново за мен. И тук има същия катинар. Моля ли я отключа по някакъв начин? О, бой! Тук има пушка. Има пушле. Има пушле тук вътре. Как мога да отида там и да правя нещо? Искам да взема тая пушка. Тогава със сигурност... Той изрод ще си промени отношението към мен. Така, има и гигантски гайчен ключ. Мале, така има толкова много оръжия в тая барака. Също не се чак толкова много, има само една пушка и един гайчен ключ. Има и това нещо, което очевидно не мога да пусна. Не знам, някои неща явно не мога да се използват си още. Тук има нещо ново. Добре, в смисъл, двора му е обсипан с всякакви неща. И честно казано, не знам как да го използвам това нещо. Трябва ми гайчния ключ, нали? Трябва ми гайчния ключ да го отвия, предполагам. Има логика в това, но ако това го използвам някак си, мога ли го използвам някак си? Не мога. Аха! Секунда, какво направи? Майко ми от този два! Не мога! Това... Той печага е толкова страшен. Той е нещастник. Йо, вземи косачката, бе, изрод!
Моля му, гепе всъщност сексите така. Само не идвай, моля се. Само не идвай. Виж, не съм направил. Аз съм добър човек, аз съм добър съсед. Супер. Все още не е тръгнал да ме гони. О, нека да хвърлим едно око тук. Какво има? Я мръсни чини! Що не си ми чините, ей! И има неприбрана маса. Това съдим, че нашия съсед е пълен олигофрен, който е мърлю на първо място. И не мога да му щупя прозорците на ръка. Обаче... Как му е най-безопасно, по-точно най-тихо, да му се вмъкна в нещото? Споменах, че тук има асансьор някъде. Добре, аз честно казвам, не виждам никакъв асансьор, виждам само е това нещо, което отворихме. И то води до... Нека видим докъде води всъщност това нещо. Окей, вече сме в къщите. Вече сме в къщито. Сега сники, сники. Бавна е така, следим този кабел докъде води. Този кабел води до... ето там. Това да не биде за неговата врата. Мога ли да направя нещо? Да се сникне така. Той изрод прави нещо. Окей, знаете ли какво? Ще действа много тихо. Искам да видя какво се случва тук. Той прави нещо. Какво правиш ти, бе? Психопат. Тук има нещо друго. Някакви бутони. Не. Чао. Аз се махам, аз се изнасям, не. Бях на косъм, честно казвам. И сега баш по средата на пътя ли си правиш гимнастиките, бе, нещастник. Махай се в газната къща, която всъщност е моя къща. И ще я взема, ти ще видиш. Ще взема моята къща. Добре. Очевидно не може да направим нищо. По този начин трябва ни... е някакъв инструмент, нещо с което да чупим неща. И дали не мога да грабна някаква тръба, нещо от тук от банята ми, примерно common sense би трябвало това да стане. Все още ми е лака на чинията. Ще видиш ти, ще преселя в тая къща, ти да акаш на лака на чинията. Добре. Тази сте е отворена. Това май не може да стане предния епизод. What? Моля. Май наистина... стаята ми е нова. О, имам чекмеджи, в което няма нищо естествено. Да пробваме това с Enter нещо. Окей, тук просто... Не. Не смисъл да се опитвам. Това е щупена стая. От нея не става нищо. Обаче искам да се сникна в неговата кухня. Но тук има нещо ново. Какво е това? Кофа. Просто се сникна от ето тук и да потърся нещо като ключ. Като разбира се, внимавам да не бутна нещо. О, тук има нещо. Как да го взема? Моля. Това май не трябва да става. Това е прожектор. Моля му свети в очите. Като в... Dead by Daylight, да му светя в очите на тоя гад. Кого пробиваш ти, бе? Ей, ела тука! Очевидно, това нещо с прожектора не проработи, обаче ми даде прожектора и сега тоя педал ме гони. Що ме гониш ти, бе? А, тъй, ще светя. Гадино смотана, махни се от тука. Той да си вършиш... да се сетхите работи там. Добре, не мога да си прекуси улицата ли сега? Какво искаш тя? Ей, гидно! Со, той е гад в момента. Сериозно ли не ми дава да си прекуси улицата? Моля, това случва ли се наистина? Вземай си фенера, бе! Просто гадто погледнете на този поглед. Добре, просто че му дам да ме хвана. Той даже не ме хвана. What? И сега останах без прожектор. Няма да се разберем така. Ще скрадна обувките сега. Ще му изхвърля обувките. Сега ще ходиш без обувки, ще видим как ще излезеш навънка. Намагориш, гадино смотана.
Смота на гайдина. Сега ще му изхвърля всичките обувки, всичките работи. И сега за малко отворя тази врата, ще има... Добре. Сега. Виждам чекмедже. Чекмедже, да. Има ли нещо скрито? Няма нищо скрито там. Тук очевидно не мога да вляза, има ключ. Обаче мога да сникна, май. Опа. Дигнах малко повече шум, отколкото трябва. Добре. Ела тук, съседе, съседе, мой приятелю. Имам една оферта за теб. Една много, много интересна, приятна оферта за теб. Той има бонгове навсякъде, смисъл, той е някакъв... Тревел мастър. Изгасих ти, да. Видяхте ли го, това на пръзбъкнатината, майко мил. Майко мила, това не трябва да става, май. Имаш си крадец. Защо имаш обувки в чекмеджето, бе? Той е пълен кретен. Това ми трябва. Супер! Друго мога да взема. Има будилник, има белината. Псевдо белината, която всъщност е мляко. И разхвърлям плод. Белки мръсоти и навсякъде мърло такъв. Голям е мърло това. О, какво намерих? То си държи хляба в фризера, аз ви казвам, то е нещо, психопат. Когато видиш някакъв човек, че се държи хляба или нещо тестяно в хладилника, просто знаете веднага, че е психопат. Нещо друго, мога ли да взема от тук? Така като гледам, тези чекмеджета са празни. Майко ми, не Ай, прибирай се в гадната къща. Добре, взехме гаечния ключ. Сега, знаете ли какво? Сега отивам директно отзад до онази стълба, онази металната стълба и ще пробвам да му отключа нещото и после ще пробвам да му открадна гумите. Ще ги продам на черния пазар, ще си купя пистолет, ще дойда да го обера. Така де, да си взема къщата обратно. Но, нека не говорим твърде много за това, за да не се инкриминирам от рано. И сега да цъкнем ето тук, това нещо, нали? Да, де само то. Ау! Не, какво правя? Не трябваше да правя това. Ага, ето, идеално. Сега това нещо мога да го отворя някакси. Мога, супер. Добре, сега катерим се бавно, но славно и топ. Тапанар сега, не ми казай, че може да се катери по стълбата. Стана си долу това, нали? Супер, добре, идеално. Сега ще отвия антените и ти сега ще поискаш да се изнесеш, като нямаш достъп до DM-а. Вау, това беше странно. Добре, моля му вляза през ето тези прозорци, ето тук. Поне задната страна е отключена и той има някакво стълбище тук. Има гарга. Мисъл, това гарката, която беше тук ли е? Грокото животинче! Мисъл, затворил го е. Има и манекен. Добре, моля вляза по някакъв начин всъщност аз тук. Ще ползвам метлата и ще направя така. Добре, идеално. Не, бе! Това не трябва да се случва, Бързо! Неща манекена! Не! Искам това. Добра. Знаете ли какво аз мога да направя така и то да може да се качи май? А ти млъкни! Никой не те иска, никой не те обича. От първи епизод знаем, нали? Никой не обича гаргата. Тя е супер гадна. Това е нещо ново. Какво е това? Аре, млъкни, не! Дал съм се. Още манекен е мале, това е супер крип. Има дупка в стената. Това е моята къща, бе! Какво си пробил, какво си правил, какви ремонти си правил тук? Има това нещо. Има и тези неща. В смисъл, това са фойерверки, сериозно ли? Моля ги подпаля някакси. Маля, представете си да му изривим къщата тук с фойерверки. Това ще бъде много интересно. Запалка, ако има някъде, това ще бъде много полезна. Наистина да се пробвам да ги запаля. И просто ми трябва кози крак от някъде. Но другия въпрос е откъде ще мога да се набавя прословутия кози крак. Добре, сега ще взема и това. И ще пробвам да изляза от тези тук.
Моля ти се. Ура, успях. Тук изглежда, че не мога да вляза. Какво? Успях да вляза? Силата на гличавата игра. Другият въпрос, дали ще мога да изляза. Можах и да изляза. Интересно. Добре, супер. Добре, явно не мога да изляза. Това е гамо. Не. Това не трябва да се случва. Определено не трябва да се случва това. Сега, кажете ми, бива ли такова нещо? В смисъл... Как? Защо? Става затворена от всякъде. В смисъл, може да се влиза само през прозорците. Какво подявалите си мислили архитекти на тази къща? Архичектите. Архичектите. Моля да отворя това нещо по някакъв начин, да изляза леко така. Не мога да отворя прозорците. Това е много гадно, между другото. Много гадно. И май съм заклещен тук. Естествено, че ти се заклещя. В смисъл, закона на Мърфи. Добре. Успя да се заклеща, конград. Моля ти се, искам да изляза по някакъв начин. Добре. Видял си, че няма да мога да изляза от тук. Та, надявам се, когато рестартирам играта, да ме пусне там пак пред вратата му. За да може всичко да се продължим нормално и да се доберем до тази барака. Та, ако знаете какво изпускам, в смисъл, къде се намира този кози крак, с който мога да отворя толкова много неща, не напишете в коментарите. Също така не забравяйте да харесате клипа.